Капаните Калчукови китайски буклуци. Това видео може да се стори безмислено. Сега ще ви разкажа една житейска мъдрост, защо ефтиното излиза скъпо. Помните домашния ми фитнес, който си направих? Ако не го помните, сега ще ви го покажа набързо. Казах ви домашния фитнес, а сега ще ви покажа как се предсаках. Зверски, преди половин година реших да си купя 200 кг тежести. Какво имам предвид? Трябваха ми дискове. Ето като ето тези тук. Без значение FI30, FI50. Идеята им беше те да бъдат контратежест на ето това съоръжение тук, което служи за набиране, за поставяне на штанга. Много свети, брат. Идеята ми беше тези тежести, така и така няма да се ползват, а ще служат само като контратежест, да са по-ефтини. Това са тежестите, с които се води, че трябваше да тренирам, които са си много хубави, много качествени, за разлика, отново казвам, от тези. Но целта им не беше да бъдат качествени. Тяхната идея беше просто да служат като контратежест на... Ето тази конструкция и се справят доста добре. Но смърдят безумно, безумно хора. Половин година седяха навън, валя ги дъжд, вече ги слънце, миги, ги, пак ги валя дъжд, пак ги пече слънце, пак ги мих, миги, валя ги дъжд, пече ги слънце, после пак ги измих. И миришиха! Смърдяха хора. Смърдяха, защото те бяха от някакъв китайски каучук. Два лева на килограм струваха тези тежести. Съответно, сметнете 200 кг по 2 лева за нещо, което хората ме предупредиха, че миришат. Но не съм вярвал, че ще миришат толкова много. Половин година се проветряваха и никакъв ефект почти нямаше. Продължаваха да смърдят на гума на каучук. Маза ги с обезмъслители. Като крайна мярка, след като проверих какво ли не е в Google и ни изчетох, реших да бъдисам тези тежести. Потърсих най-качествената боя за моята цел, а именно такава, която се ползва за хидроизолация. Специална боя за хидроизолация, полиуретанова. Полиуретанова боя за хидроизолация, която трябваше да запечата тези... Ето, сега ще ви ги покажа отново. Тези смрадливи тежести. Но не само това, аз посвен, че ги бъдисах с полиоретанова боя ги напръсках и с спрей, след което, за да запечатам и полиуретана. Но това не ми беше достатъчно и реших да взема гафер, най-яката лента, скоч тиксо или както искате го наречете, която се предлага на пазара и я намотах около сами виждате намотах я около тежестите при което познайте това чудо продължава да смърди. Не толкова силно. Продължавам да го усещам. най големия проблем е, че нашия домашен фитнес, както можете да предположите, поради липса на пространство, се намира в нашата спалня. И е недопустимо нещо да смущава съняти. За Затова, приятели, хвърлям скапаните каучукови китайски буклуци и тежести. Не си купувайте такива. Това е абсолютен пример, абсолютно урок. Защо ефтиното излиза по-скъпо? За 2 лева на килограм получих най-ефтините тежести, които могат да се намерят. Дори са с FI50. Демек, такива, каквито се ползват в фитнес залите, а не такива за домашен фитнес с FI30. Но цялата хамология на ми излезе през носа. Несига, че половин година аз не можех да си ползвам нормално този уред, ами накрая се оказва, че след освен инвестицията, която съм направил за тежестите, в време, боя, спрей, тиксо, труд, не съм направил нищо, не съм постигнал нищо. Това видео може да ви се стори безмислено или лишено от всякаква е една идея, но истината е, че толкова много се ядосех и а, просто се убеждавам, че когато спестиш няколко 100 лева в случая, не спестяваш нищо. Напротив, ядосваш се, да ме кабиш нерви, което не може да се измери в пари, го губиш много повече, а, правиш допълнителни разходи, които в крайна сметка те вкарват в а, филма, в който ти все едно си купил нещо, което е по-скъпо. Трето, накрая аз разбирам, че цялото това нещо не работи. Трябва отново да отделя сили, да отделя време и да го изхвърля. Това, което обаче аз ще направя е да не го хвърлям, колкото и да ме яд за тия скапани тежести, тези китайски бокуци. Ами, просто ако някой от вас все пак реши да ги ползва навън или иска да им намери някакво приложение, което на него му се стова отдачно, въпреки че, както изтъкнах, те миришат странно, на каучук, на гума. Ако някой от вас много държи и ги иска, това са 10 диска по 20 кг, да общо 200 кг, искам да ги подаря на някой. Условието е просто да дойдете да си ги вземете от мястото, където... Ай, не мястото, но горе-долу локацията, където живеем. Или пък ако имате предложение да ги даря на някое училище или на някоя спортна площадка, също може да свърши работа. Ако не, живи и здрави ще ги оставя някъде до кофта. Ако някой прецени да си ги взима, прецени ако не, отиват на сметището. Така че, който има интерес, нека да напише в а, коментар, че би искал да ги вземе и съответно аз вече ще се свържа с него. А другия вариант е, ако са повече хора, на някакъв произволен принцип да избера някой, който е сериозен и ще дойде да вземе тези тежести, които да му свършат някаква работа. Сега съм си намерил други железни и смятам да ги сложа на място на, както ви показах, е тия гадости тук. Ако сте изгледали това видео до край, искам просто да ви кажа, пулката е една единствена. Не дейте да пестите от качеството. Не дейте да пестите от качеството. Пестете от някакви други неща. Но от качество не дейте. Защото после си създавате допълнителна работа, допълнителни ядове и накрая всичко е било безмислено. Аре, живи и здрави! И не забравяйте да гледате България търси талант. Първият епизод е в неделя, тази неделя, 15 септември, от 20 часа по BTV. Скоро!